огън. Малко или много пигмани? Ой, извинявай. Ти ли What the... Пак желето. Желе колко голямо. Мамица. Остави го той на другия край чак. Мамицата ти. И прасе има, мързо. О, мага, откъде се взеха? Зомби пик. Преди Еми това е хада! преди нямаше такива. Откъде са се взели? Сега пък преди нямаше. Влизаш ли? А? Влизаш ли? Да, защо? Добре. Аз ще... Къде съм? О, много добре ме знаеш. Естествено. Къде е друга да има? Ще отидеш. Не знам. Чао. Щях тук да ти кажа здравей, но ти ми каза чао. Добре, сега къде съм? Видях, че си отвън. Даже ти виждам името. Не знам. Здравей! Здрасти. Не ми удрей. Удрям те. Дали ме? Искаш ли? Да. Добре. С меча. Половин живот. Я на теб. Цял живот. Оле, майко! Да! Ето за... Зомби пигман. Моля! Къде? Пикман, не. Аз ще го убия. Добре. Убий го. Добре, оставям го на мен. Нямам проблем. О, колко злато! Вече имаме злато, виж. Бучка злато. Ето. О, мерси. Взех ли? Ето, да. Ето. Това мъничко. Случайно да имаш храна? Не. Всъщност, чакай. Има 64 изпечени стека у дома Добре. на печка. Отивам да си взема. Опа, извинявам. Много съжалявам. Добре, къде дава огън? Чули го? Дали биде това, което чувам в момента? Не, това е портала. Добре. В ковчега е. Вземам си само един. Защо? Ето ти повече. Виж, ето. Ето ти още 3. Да, добре. Какво стана? Здраве. Аз се кихна. Няма нищо. Но просто чакате кихене. Не знам, на мен просто. Да, някакси е така се чува просто. Някакво странно. Нещо гърлото ми, ама не съм болен. Спокойно. Какво стана? Нищо, но съм я. Запушен. Да, малко е запушен. И моя. Но в момента съм момент. Аз съм миничък Питко. Ела кака при мен. Ела кака при мен да ме гушиш кака. Ела кака. Така кака. Тук съм. Така кака. Моята кака. Кака! Стига! Станах по-голям! Кака, виж ме, станах по-голям! Аз съм кака! Вече съм батко! Ела те, пилеца при батко! Добре. Ако имахме кофе, можехме да си вземем лава, но за какво ли щеше да ни е? Можем да си вземем. Ела те, Я. да ви видите. Батко да ви направи на шиш. На шишче. Ето е! Чакай малко. О, не! Опа, без... О, някъде се взе черен килим. Може да съм го имала, може и да не съм. Ето е. Ето, чакай, ето! Кофа. Ето и кофи за мен. 64 са. Всъщност 16 са. Да, пак прозвуча като кихане. Момент. Само да проверя. Печката. Да. Кака, къде си кака? Няма кака тук. Къде е кака? Няма кака. Къде е кака? Кака, ела. Добре, ела. Добре, чакай. Малко
да имаш автоматична печка, ще по такова... Как да го кажа? Ами не. По-лесно. Да, не е ангажиращо. Тази тук те ангажира. Да. И сега си губиш времето за клипа. И те ангажира. И си таковаш. И си губиш времето за клипа. Има рима. Оригиналната рима има рима, нали? Да. Разбраме. Дано и зрителите да не разберат и да се опонират веднага, иначе ще ги накарат. И как? Ето ги. Добре. Това беше шегичка. Знам. Ето, аз отивам да си взема лава. Чакай, че гърбото нещо. Гърлото ли те може? Да. Имам лукчета в чантата. Ама какви? Обикновени за такова ментоли. Просто имам лукчета. Дай на мен, че ми е нещо гадно нагоре. Футболна топка. И кака съм много малък още. Кога ще стана голям като теб? Кога? Добре. Кога, бе? Кога ще стана голям като тебе? Заповядай. О, такова ли? Да. Аз мисля, че от тия учета, нали, знаеш за лев. Да, сетих се. Просто ще го сваля. Добре. Футболна топка. Да. Кога ще стана голям като теб? Ами не знам. Изправи се. Аз съм голям! Какво ти казах? Ела да такова да вземем лава. Добре. Аз взех. Що не взимам? Ще мога да взема лава. Подпалих се! Помощ! Подпалих се! Еми какво да искаш да направя? Помощ! Тичай. Подпалих. Взели лава, аз не мога. Нито пък аз. Но нощно не ме удари. Не изиска. Защо не мога да взема лава? И аз не знам защо не мога. Много е странно. Принципно на компютрите става. Да. Може да си вземеш и лава и вода. Но тук нищо не става. Тъпо е. Подпалих се. Хо-хо. Махай се от лавата. Те изсуша. Изсушите. Направи ли го? Ага. Добре, само бъга се. Бъга се. Будя, бе. Ето. Чакай. Стой. Мамо, мила, ти се пъгна цялата. Мамо, мила, майко, мила, майчиче. Уф. Беше ужасно. Знам. Оправих се. Ти ли ме удари? Не. Или просто... Не знам. Хайде. Хайде да правим нещо. Колко такива тъмни купчета имаш? 63. Вече аз открих две. Че ще имаш 65. Мерси. Няма не защо. Аз ще пиша на извънземски. Добре. Да я види. Намерих кварц. О, взимай го. Но е много нависоко. Какво? Вижте, Митко пише на извънземски. Не виждам до сега език. Ето извънземския. По-скоро е нещо като китайски. Ама не. Това е извънземски. Ето. Разбираш ли нещо? Не, нищо. Нищичко. Съвсем нищо. Витко, виж! Покори върха! Да,
О, Чакай. взех! Ето! Я виж сега. Я ме виж. Аз съм на върха, дори от къщата. Я ела тук, много красива гледка. Добре, но ще внимавам. Наистина е яко. Много е готино. Да, доста. Уи! Ау. Малко. Заболя доста малко. Да бе, аз скочих оттам. Не заболях хич малко. Добре. Горото минава ли ти малко? А? Горото минава ли ти малко? Вече ми мина. Пак ще пиша на извънземски. Добре. Готово. Разбираш ли нещо? А? Не. Какво ли пише тя? О, не, бъгави се. Дъпли. Но да, пак ще стане дългичко. Пак ще има рязане. Карай. По-яко е като са дълги. Да. По-дълги, по-добре. Само, че гадното е, че трябва да ги режа, понеже не може повече от 15 минути на телефон. Ей, прави. Ей, ние бяхме някъде другаде. Къде бяхме? Всъщност, ние бяхме тук. Ама аз какво щях да правя? Не знам. Онзи кварт още се стои там. Всичко се е върнало назад. Времето се е върнало назад. Все едно. Не сме се качвали там. Да. Ето как Ама още съм на 8 левел. Аз съм на 15. Какво? Опа. Ти си на 8, аз викам, че съм... Аз викам, че си на 18. Не съм на 18. Вече го прекопах и вече съм на 16. Ето! И аз какво ще да правя? Аз забравих. Много съм тъп. Аз отидах ето тук и ти викнах, ела да видиш колко красива гледка. Да. Ела да видиш колко красива гледка. Идвам. Ще внимаваш. Да, наистина е красиво. Да. И аз скочих. Уи! Ау. Точно толкова живота ми отне. Така аз отидах и за какво си мислих? Пише на някакъв китайски. Аз ще пиша пак... Да, пишех на извънземски и ти нещо щеше да ми пишеш. Да. Айде, пиши го. Аз написах ето това. Ей, точно така го написах. Виж. Да. Времето се е върнало назад. Хайде, пиши ми каквото беше, ще ми напишеш. Аз написах това. Какво ли ще ми напише? Чакай, момент.